Днес е 24 януари. Днес е денят, в който вече 135 години се връщаме назад към студените и мразовити януарски дни на далечната 1878 година. Това е денят, за който стотици хора заплащат с живота си, а живите имат щастието да посрещнат свободата на Карнобат. Затова този ден, за нас, гражданите на този град, е ден на живата памет. Казват, че да се помни, значи да се живее. И ние помним, и трябва да помним. Нашето присъствие тук, днес, е доказателство за това. От тогава до днес историята на Карнобат е изпълнена с още много важни събития за нашия град. Но 24 януари ще остане като началото на пътя към по-добро бъдеще. Загиналите за свободата ни останаха в земята му, не за да изгният, а да дадат светлина на пътя му. Онази светлина, която гори като сияние и утвърждава тяхното безсмъртие. Нека днес отново си спомним за величавия им подвиг. Давам думата на господин Теодор Ченешев, председател на Общински съвет Карнобат, за слово. Уважаеми съграждани, отдавайки дължимото на нашите освободители, трябва да кажем, че при превземането на някои села в бившата карнобатска околие, особено са се проявили българските опълченци Димитър Иванов, Никола Парванов, Макар Стоянов, Николай Драгижинов и Алекси Озунов, които били наградени с кръст за храброст. В редовете на опълчението са се сражавали смело и карнобатлиите Милчо Нейчев, Георги Овчаров, Васил Генов, Антон Ганчев, Никола Тихолов, Марин Стоянов, Марин Христов, Комитата и Христо Калцунов. Имената на шестима от тях, без първите двама, са изписани на паметната плоча, която е тук до руския паметник. Обръщам специално внимание на тези хора, защото години наред, почитайки памета на русите освободители, все сме позабравили нашите съграждани опълченци. Отдавайки дължимото на хората, които имат принос преди 135 години Карнобат да влезе в пределите на свободна Сан-Стефанска България, с което се поставят и основите на Третото българско царство, нека се преклоним пред подвига и саможертвата на тези предимно момчета и млади мъже, оставили костите си тук. В заключение ще цитирам думите на големия френски писател, носител на Нобелова награда за литература Ромен Ролан, който казва: „Животът без свобода е нищо“. Затова поклон пред подвига и саможертвата на нашите освободители и вечна им памет. Днес победата и свободата за нас не е в песните, в цветята, които носим за тях, героите. Тя е сред знамената на празниците, на които си спомняме за тях. Знам, че мъката не може да се измери с нищо, но вече 135 години на този ден ние прекланяме глави и си припомняме всички, които не успяха да видят и посрещнат свободата през 1878 година, но не дариха с нея. Те останаха по бойните полета на вечна стража, за да напомнят на бъдните поколения за една героична саможертва в името на нещо велико. Моля, с минута мълчание да почетем паметта на загиналите за освобождението на Карнобат. По тъмното небе на зимата, в безкрайната и пуста равнина, този ден е друг и по-различен. В този ден небето е камбана. Люшка се, звъни и звъни. Свети не луна, гори кандило, като в огромен храм, и няма мрак, а само тишина.
Наоколо дърветата въздишат над техните могили и сякаш бдят над тях. И пак в гърдите реже зимен вятър, а те вървят и като лъч изгарят в най-праведните дни за свобода, в най-истинските нощи на борбата. И тишина, и тишина. И сякаш няма друго, само песента. Тос, който падне в бой за свобода.